През февруари Пътна полиция проведе масирана акция по повод регистрацията на газовите автомобилни уредби. Според съществуващата нормативна уредба, монтирането на системи за работа на колата на пропан, бутан или метан трябва да се отрази в регистрационния талон. Срокът е 3 години от първия преглед на газовата уредба, при който се издава удостоверение за извършената инспекция. По време на акцията на КАТ, десетки собственици на автомобили бяха глобени, а през пунктовете за проверка и пред гишетата на Пътна полиция се извиха дълги опашки. За да се избегне струпването на много хора на едно място в настоящата пандемична обстановка, министърът на вътрешните работи Младен Маринов издаде заповед, с която глоби за ненаправена в срок регистрация на газовите уредби няма да се налагат до края на месец май. По принцип, глобата за неспазване на изискването за вписване в регистрационния талон на системата за пропан, бутан или метан е 150 лева. Според последните данни, към 1 февруари тази година газифицираните автомобили са под 208 000 при общо близо 3 милиона регистрирани в страната леки коли.